По данни на БНБ през първите 3 месеца на 2012 година преките чуждестранни инвестиции в България са били близо четвърт милиард евро, като преди година в същия период размерът им бе минус 40 милиарда евро. Дали това е трайна тенденция или временно явление, предстои да разберем. Кои обаче са факторите, които биха върнали интереса на едни от най-големите инвеститори у нас, а именно италианските, и какви са шансовете това да стане в близко време предвид тежката икономическа ситуация в Европа. Това ще разберем сега от разговора с господин Марко Монтеки, който е председател на Италиано-българската търговска камара в страната ни. Здравейте и добре дошли. Buongiorno, benvenuti. Buongiorno. Добър ден. Госпожа Александрина Дженева ще ни помага с превода. Здравейте и на вас. Здравейте. Какви са последните данни, с които разполагате? Последния път, когато разговаряхме с вас, тенденцията беше за спад, осезаем по отношение на италианските инвестиции в България. C'è un notevole incremento da parte degli investitori italiani Има доста сериозно увеличаване на италианските инвеститори in Bulgaria. в България. Questo dato anche dalla situazione italiana, Като се вземе предвид и ситуацията в Италия, che come è noto è която, una както situazione се molto знае, difficile in е questo доста momento. трудна ситуация в този момент. E quindi ci sono investitori italiani che vengono e valutano Така tutta че una serie di има investimenti италиански инвеститори, които идват и които се опитват да преценят цяла серия от различни фактори, които се отнасят до инвестициите, in particolare nel settore energetico, най-вече в сферата на енергетиката. alcuni anche per quanto riguarda i tender Има и някои в областта на тендер finanziati dall'Unione Europea, dei fondi strutturali, за структурните европейски фондове и финансовите e altri stanno средства. valutando А пък други l'opportunità преценяват възможностите di progetti immobiliari nel paese, за проекти в недвижими собственост в страната. considerando che i prezzi sono notevolmente abbassati. Като се вземе предвид, че цените доста сериозно паднаха. Все още на етап проучване ли е техния интерес? Adesso tutta sta investigamento, diciamo, cioè la fase informativa. Sì, la fase informativa è sicuramente positiva considerando che vengono qui. Това наистина ние смятаме, че е една добра положителна фаза, защото така информацията, която те събират, все пак е признак на интерес. Dobbiamo farceli rimanere. И трябва да успеем да ги задържим. E come farcели rimanere dandogli degli incentivi, А как да ги facendoli накараме sentire да останат тук при sicuri всички dell'investimento che случаи fanno? с някакво тип поощрение, за да имат наистина интерес да останат. Това е основният въпрос, който в момента си задават и управляващите в България. Знаем, че се обмислят промени в закона за насърчаване на инвестициите. Кои според вас ще бъдат ефективните стимули? Secondo lei quali sarebbero gli incentivi davvero effettivi, efficaci? La Bulgaria ha già un grande vantaggio che è quello della tassazione agevolata. Вече има едно много сериозно предимство и това е облегченото данъчно облагане. Che non ha precedenti in qualsiasi paese dell'Unione Europea. На практика няма такъв прецедент в нито една държава от Европейския съюз. Secondo me dovrebbero rivedere comunque Аз мисля, че те трябва обаче да обърнат доста сериозно внимание на бюрокрацията, сигурността в правото и корупцията. Това е проблем, който и в Италия го имаме. Che ha evidenziato in maniera particolare l'emiro del Qatar quando è venuto in visita ufficiale in Italia. И което така се прояви много силно, се видя при посещението на емира на Катар в Италия. E ripeto la domanda che ha fatto il nostro presidente del Consiglio Monti. И аз ще повторя въпроса, който нашият премиер Монти зададе. Che è stato quali sono gli impedimenti per gli investitori del Qatar a fare investimenti in Italia? Какви са пречките за катарските инвеститори да правят инвестиции в Италия? E l'emiro del Qatar gli ha detto corruzione, burocrazia, корупция, бюрокрация del diritto. И сигурност в правната система
в правото. Questo l'ho detto per l'Italia. Това той го каза за Италия. E secondo me vale anche per la Bulgaria. Според мен той е в пълна сила валидно и за България. Интересно е, че в момента в България има делегация от Катар. Ние също се стремим да привлечем инвестиции от там, от чуждите пазари, но вие казвате, че има шанс във връзка с ситуацията в момента в Европейския съюз да привлечем отново интереса на италианските компании. Какви конкретни мерки биха искали да видят те тук в България по отношение на стимулиране на бизнеса, като изключим големите проблеми, които изброихте вие, корупцията, тромавата бюрокрация? Аз бих казал, че съм наистина оптимист. Аз вече работя в България от 14 години. И според мен бюрокрацията трябва да бъде улекотена наистина много. Защото така или иначе обаче има наистина много благоприятни условия за инвестиране в страната. И правителството би трябвало да поощри чуждестранните инвеститори, които идват в България. Така както прави сръбското правителство. Ще ви дам един пример. В Сърбия има много инвестиции, и то не само италиански, има немски инвестиции, френски. Quindi questo è sicuramente positivo e questo sicuramente va fatto. Така че това със сигурност е позитивно и трябва да бъде направено. Perché il costo della manodopera è molto basso. Защото цената на работната ръка е много ниска. Тя е най-ниската в Европа. Данъчното облагане е облегчено и знаете, че 10%. Така че за нас, като предприемачи, има всички необходими благоприятни условия, за да може да се инвестира в тази страна. Но като се вземе предвид, както знаете, че в Италия в момента положението е доста трудно. В Сърбия една конкретна мярка, например, е това, че се отпускат пари за всяко отворено ново работно място, всяка открита позиция. Ogni posto di lavoro aperto viene incentivato. Sì, certo. Да, точно така. И това естествено се отразява на заетостта и намаляване на безработицата като ефект. Аз мисля, че България също така доста силно усеща този феномен, защото има толкова силна концентрация на работна ръка в София, която е изключително висока. И според мен би трябвало да се мисли вече в посока за инвестиции в селското стопанство. И това е едно от нещата, които според мен трябва да се развива. Ако не по друга причина, поне заради тази наистина голяма традиция, която България има и от миналото. По отношение на концентрацията на работната сила в София и на административните промени, които трябва да се направят, как вие гледате на такава идея, част от администрацията да бъде преместена в различни градове от страната, според съответния ресор? Аз гледам много положително на това, за да не се концентрира и да не се съсредоточава всичко в столицата. Però secondo me ci saranno dei problemi per quanto riguarda gli spostamenti del personale. Според мен ще има проблеми с преместването на кадрите. Вече ги има тези проблеми. Già ci sono questi problemi. Да, и ние също сме го минали вече. Аз си спомням, че много министерства в Италия бяха премествани от центъра на града, от центъра на Рим, към периферията на Рим. И това беше, на времето изглеждаше едва ли не като военно положение. И тъй като засягаше много голяма част от хората, които трябваше да се преместват. Sicuramente si sposta il livello di disoccupazione da Sofia. Сигурно нивото на безработицата от София ще се премести и ще се разпредели към другите градове, където ще се децентрализира. Какъв беше ефектът от тази промяна в Италия? Qual era l'effetto di questo cambiamento in Italia?
In Italia ci si lamenta subito, prima ancora di vedere gli effetti. В Италия има този навик да се оплакваме още преди да се видят резултатите от нещо. Di fatto non c'è stato un cambiamento. На практика нямаше никаква промяна. Dal centro di Roma от центъра на Рим alla periferia, към периферията и gli utenti erano anche più contenti che trovavano parcheggio. Даже хората бяха по-доволни, защото по-лесно можеха да паркират. Quindi era un più un problema dei lavoratori, dei dipendenti. Беше това по-скоро проблема на държавните служители, които така по-трудно. Но в въпросния случай аз мисля, че това може да бъде един добър шанс за заетостта. Най-вече, нали, за обществената администрация. Ще видите, за момента е отложено частично това решение, но със сигурност скоро ще има резултати и по тази тема. Нека да се върнем към един от основните сектори, който е интересен за италианските инвеститори, а именно енергетиката. Знаем, че се оттеглиха от нашия пазар големи играчи. А сега обаче казвате, че има други компании, които евентуално ще проявят интерес към инвестиции в енергийния сектор у нас. Какви са рисковете по отношение, да кажем, на новия закон, който сега ще бъде прият? Има ли притеснение от страна на инвеститорите? Как точно ще изглежда нормативната база след времето? Ако говорим за енергията от възобновяеми източници, няма кой знае какви притеснения. Освен ако цената на енергията, която се получава от тези възобновяеми източници, не е толкова ниска, че да не се окаже невъзможно да се прави такъв дилиджанс, който да направи проекта наистина интересен и привлекателен. Ако цената остане на близка до европейската база, ще се понижат разходите по проектите, разходите за панели, слънчеви панели, работна ръка и изобщо като цяло, което ще направи проектите още така с по-голяма вяра в тях. И според мен България и поне за следващата година 2013 има много добър потенциал. Това е ясно, ако и тези, които държат мрежите, ги обновят, направят по-модерни мрежи с възможности да се включи в тях и тази енергия, която се получава от възобновяемите източници. Имате ли данни към момента какъв е размера на италианските инвестиции в България? Qualche dato che al momento quali sono gli investimenti italiani in Bulgaria? Prevalentemente ho detto c'è una particolare attenzione, un focus sulle fonti rinnovabili. Че основният фокус е към енергията от възобновяеми източници. Е ламонтаре, forse. Това са истинските инвестиции, същинските инвестиции. На тези, които са заинтересовани и, както казах, също има интерес към закупуване на недвижима собственост, сгради и обновяване на съществуващи структури. А като обем в цифри имате ли информация към момента? Колко са инвестициите и може би пък може и прогноза да направите за един бъдещ план? Аз знам, че всички така в момента се насочили към приключване на проекти, които са най-вече към енергията, както ви казах, и то слънчевата, и до края на този месец би трябвало да завършат някои проекти, тъй като, както вие знаете, през юни ще се гласува новия закон и ще има нови тарифи, така че все още нямаме данни, сигурни данни, които можем да обявим. Но са окуражаващи са данните. Моля сега за един кратък коментар по отношение на ситуацията в Италия. Вие казахте, че събитията там са повод инвеститорите да започнат да търсят други дестинации, като в България, например. Какъв е климата в самата държава, бизнес климат?
Трагичен е. Una tragedia, come lei sa Трагичен е, както и вие добре знаете. Има и доста самоубийства от страна на бизнесмени в този момент, защото не успяват да плащат данъците. И това е защото ние бяхме свикнали è costume dell'italiano така и навиците на италианския бизнес, който е един лош навик, разбира се, да не си плаща всички данъци. А сега има така едно стягане на коланите фискално и това води до доста проблеми за много бизнес предприемачи. Però l'Italia insomma ha un'industria abbastanza forte. Но така или иначе Италия има доста силна индустрия e riesce sicuramente a uscire и със сигурност ще успее да излезе от една такава ситуация. Noi abbiamo le industrie diciamo che sono un punto di riferimento. Ние имаме промишленост, която е много силна и която е така отправна точка за много сфери. Le immagini, insomma, quando noi parliamo di Italia, когато говорим за Италия, или въобще когато светът говори за Италия, говори за храна, за мода, за коли, като Ферари, например. Diciamo che ci sono molti argomenti. Тоест има много теми, които се свързват с Италия. I nostri cugini francesi vengono in Italia ad investire. Нашите френски братовчеди идват в Италия да инвестират с нашите фирми, с нашите предприятия. Така че аз не виждам някакъв много сериозен проблем от тази гледна, от този ъгъл погледнато. Виждате вие решението? Казахте вашите френски партньори, казахте и затягане на коланите. Но в Франция обаче сега идва една нова вълна на промени по отношение на политиката за справяне с икономическата криза, от фискална дисциплина и стягане на колана към икономически растеж. Che dovrebbe portare ad una crescita economica. Ma il governo Monti правителството Монти ha dato una grande stretta доста силно ограничи всички разходи на публичната администрация. Така че той се опита да възстанови и да ограничи изключително много неплащането на данъци, избягването на засили много силно контрола в много области и бяха разкрити много така хора, които избягваха, нали, да плащат данъци. Така че сега се мисли вече за втората фаза, т.е. за ръста и за инвестиране на една част от ресурсите, които се получават именно от тези възстановени данъци и от ограничаване на разходите за публичната администрация. Именно инвестиране на този ресурс за повишаване на ръста на икономиката и най-вече в Южна Италия, която най-силно усеща тези удари. Гледате ли с тревога на ситуацията в Гърция и може би като една прогноза? Има ли рискове други държави, сред които и Италия, да пострадат, ако Гърция излезе от еврозоната, ако се върне към драхмата, всички негативни сценарии, които вече допускат анализатори? Аз не съм, нали, антиевропеист в никакъв случай, но трябва да кажа, не мога да разбера много избора, който прави Европейския съюз. Сигурност трябва да се преразгледат някои от изборите, които бяха направени. Не мога да разбера това голямо влияние и отношение към Германия, която така малко като
главно... Да, като най-силен играч, като собственик едва ли не. Sembra che c'è la Germania e l'Unione Europea e tutti gli altri paesi. Сякаш в Европейския съюз има Германия и всички останали страни. Anche perché non c'è un altro paese oltre la Germania, diciamo, che va discretamente bene. Няма друга страна, освен Германия, които да върват добре. Германия относително добре, всички останали имат някакви проблеми. Credo che la Germania debba in qualche modo rivedere le sue posizioni. Че Германия трябва по някакъв начин да преразгледа своята позиция. Anche nei confronti della Grecia. Включително и по отношение на Гърция. Alleggerendo quelle che sono state le misure che sono troppo drastiche. Преглеждайки включително и мерките, които бяха предприети спрямо Гърция, които бяха прекалено драстични. Per tutti i cittadini greci. И те се отразиха на всички гръцки граждани. I governi passati hanno sicuramente avuto delle responsabilità. Със сигурност миналите правителства на Гърция имат своята отговорност. Ma adesso una stretta così forte. Толкова силно стягане, a mio avviso sembra eccessiva. Според мен е прекалено. Ще видим, те първа предстоят още много разговори, много срещи на високо ниво. И разбира се, резултатите от изборите на 17-ти юни. Ovviamente i risultati delle elezioni del 17 giugno. Много ви благодаря за това участие. Добрата новина от разговора ни е, че италианският бизнес се насочва към инвестиции в България и да успеем да задържим този интерес. Speriamo di riuscire a trattenerlo. Благодаря и на вас. Марко Монтеки с прогноза за италианските инвестиции у нас и коментар за икономическата ситуация в Евросъюза.